Здравейте! Аз съм Коко и днес ще започнем нещо много интересно. Ще учим как да свирим на барабани, без да имаме барабани, без да имаме физически учител. На практика може да гледате тези курсове всеки ден самички вкъщи, като ще имаме интересни въпроси, различни игри, нива, които ще трябва да постигаме и цялото това нещо ще бъде във ваша полза, защото ще станете по-добри на барабаните, по-технични и със сигурност по-бързи. Нека да ви разкажа малко повече. Какво ще постигнем всъщност? Имаме няколко позитива, като първият от тях е, че ще подобрим нашата скорост на свирене. На второ място имаме развитие на нашата техника, което ще ни подобри и координацията, докато се пренесем на комплекта барабани. А третото нещо е, че ще можем вече абсолютно самостоятелни да се подготвим вкъщи, дали ще е преди урок или ще е преди да започнете някой курс подобен на този. Готиното е, че за да започнете не ви трябват много неща. Първото и най-важното нещо са палки. В случая палките за барабани има различни размери, като препоръчвам 7А. Аз свира с 7А, те са една идея по-тънки, обаче имаме и 5А, които са една идея по-тежки и по-дебели. След палките ще ни трябва, спокойно, не барабанче, ще ни трябва повърхност, на която да свирим. Аз ще използвам моето барабанче, за да ви показвам упражненията, докато някои от вас може да си закупат Practice Pad, както виждате моя не е много голям размер, а другият вариант е дори една книжка. Ние на книжката може да изкарваме звук. Важното е по предмета, върху който се упражняваме, да няма щети. Например, ако удряме по маса, колона, картина, ще ги счупим. Затова измислете нещо като книга или си купете един Practice Pad. Това е всичко, което трябва да си закупите, а също така ще ви посъветвам горещо да си инсталирате на телефона един метроном. Има няколко вида приложения, които може да са ви полезни. Желателно е в метронома да има таймер, в който да може да си пуснем 1, 2 или 5 минути, защото това ще помогне на нашите уроци. Курсът е от 7 индивидуални урока, които ще може да получите през YouTube линк. За него ще трябва да ми пишете на лично съобщение. И всеки един от уроците дава определени упражнения, които може да направите вкъщи. Между упражненията ще имаме музикален квиз, а накрая винаги ще имаме по едно ниво, което ще го покачваме след всеки един определен урок. Във всеки видеоурок ще свириме заедно, ще пускам метроном, ще нотирам упражненията ето тук. Не мисля да губим повече време. Ще има още един безплатен урок, който ще бъде следващия в този канал. Може да го изгледате целия, да ми напишете един коментар отдолу дали ви харесва и ако мислите, че курса ще ви допадне и ще подобри вашите способности, пишете ми на лично съобщение и ще ви спратя линк с целия видеокурс. Аз бях Коко, включваме се от моето студио, ще се видим в следващия урок.